монтажи, добре, стане сега. нитки, гайки, тия работи, оле мале. Малък си още, нюнюн. Ето, заповядай. Да бърнеш. Ако се вземеш нещо. Много вода, каже. Та празни, Ми тата. интересно без вода. Ама сега мога да го носиш. Как поливаш сега? Как поливаш? Какво полека, баба? Има ли вода, баба? Има ли? Да? Има ли, баба, вода? А? Има ли, баба, водичка? Учиш, напълним сега тук. Давай, баба, давай. Трябва тате малко по-напред да го сложиш. Давай. Само по-полека чипс.